Дончо, първо, благодаря ти наистина. Това е една стара оговорка и аз се радвам, че точно днес съм пред вас. Говорила съм пред много аудитории, но констатирах, че изключително много се вълнувам. Може би защото цена не само мястото, в което го правя в Бургас, но и това, че този форум е някакси форум на надеждата, на мечтите. Но това, че можеш да постигнеш всичко, стига да имаш визия, да имаш стратегии, да имаш кураж. Защото куража, скъпи приятели, е може би едно от най-важните неща, от които зависи това дали ще успееш в, било в личния си, било в обществения живот. Когато прочетах как бях представена, че ще кажа нещо повече за дипломацията, ще започна с това, което беше клише, когато аз за първи път прекрачих входа на външно министерство в България. Всички, които не харесваха правителството, от което аз бях част, ме репликираха с това, че аз не съм професионален дипломат. И трябва да ви кажа, че по това време аз наистина се притеснявах как българската дипломация ще приема един човек, на 34 години бях тогава, бях най-младия външен министър в Европа и първата жена външен министър в България. Възпитана съм в семейство, в което отговорността за действията и за думите е винаги много голяма и вероятно това в някаква степен се превръщаше в спирачка в това да дам всичко от себе си. Но това не трае много дълго, защото вихрушката, в която влязах, изискваше от мен 24-часова концентрация и изключително много труд. Преди малко в почивката, един от предишните лектори ме попита дали съм се учила как да се държа, как да преговарям и въобще как да бъда външен министър. И аз ще ви кажа съвсем откровенно, че по това време всички ние, които участвахме в българската политика, в това число и аз, която може би бях и най-младата, бяхме мотивирани от изключително огромното си желание да променим България. Бих казала от любовта си към България. И това компенсираше, вероятно, една голяма част от нещата, за които другите бяха учили. Аз имах много срещи като външен министър и си спомням, че когато се учих да карам кола, инструктор ми каза следното. Когато губиш ориентация, следвай осовата линия. И аз, когато се чудих каква позиция да взема, как да извада аргументите, винаги се водих от едно единствено нещо. А именно любовта си към България и това да я поставя на картата на Европа и на света по начина, по който моята държава заслужава. Преди години бях случайно поканена на един парад. Беше във Вашингтон, връщаха се войските от някаква, мисля, че от Ирак. И си спомням, че видях дечица, които носеха фанелки, на които пишеше, че са горди, че са американци. Аз съм го казвала и друг път. Тогава си казах, искам да видя в моята страна децата, моите деца и децата на моите деца, да имат вътрешната потребност да сложат такава фанелка, че са горди, че са българи. Това беше онази магия на началото, в което всички ние се учихме буквално от практиката. Имала съм срещи и сблъсъци с много сериозни дипломати. Ще ви кажа няколко от тях. Едната среща, която още помня и която беше непосредствено след началото на моя мандат. Аз бях в Синтра, имаше голямо заседание за НАТО. България тогава още беше в подножието на желанието си да стане член на НАТО. И си спомням, че тогавашният държавен секретар на щатите е така впечатлена от това, че съм жена, че съм млада, тя почина от чешки происход, ме хвана под ръка и ме изведе пред журналистите и тази снимка можете да си представите покри всички вестници и всички международни издания. Като резултат от това обаче, срещата ми с руския външен министър се провали на часа. Защото те решиха, че е прекалено много аванси ще дадат на една жена, която прононсирано е подкрепена от другата голяма стратегическа сила. Навръщане в България, на летището журналистите ме посрещнаха с думите, няма ли да си подадете оставката, вие разрушавате традиционните ни отношения с Русия.
И аз на 34 години, пак казвам, водена от изключителната емоция и стъпила здраво на това, в което вярвах, те ме питаха как ще коментирате отказа. И аз казах, вероятно, тогавашният външен министър беше Примаков, или не умее, или не желая да води цивилизован разговор. Това се превърна в скандал. Малко след това получих покана да посетя на работно посещение в Москва и министър-председателя Костов тогава ми казва, знаеш ли, а ти отиваш да се срещнеш с човек, който е системата. Той е всичко това, срещу което ти се бориш. Така че трябва да бъдеш изключително подготвена, никакви хитрости там няма да минат, ще бъде много тежък разговор. И когато казваме нещо повече, ще ви кажа, че дипломацията, освен наука, освен изкуство, е и нещо повече. И тук преди един от лекторите, който е пред мен, говореше за комуникацията, за медиаторството, ще ви кажа, че в дипломацията едно от най-ключовите неща, които водят до успех, е умението да комуникираш. Не просто да кажеш твоите аргументи, а начина по който да ги кажеш. Не просто начина по който да ги кажеш, а куража да ги кажеш в точното място и на точния човек, без да си, като същевременно си готов да понесеш последствията. И точно това направих аз. Те ме поканиха на преговори, никога няма да забравя огромните папки, които сложиха антуража на тогавашния руски външен министър, който сложиха на масата. И аз си казах, тук нещата стават сериозни. И започна един тежък разговор. В един момент те ми дигнаха топката да използваме футболния език. И аз казах, че България твърдо е решила да подаде, да стане член на НАТО. И той се втренчи в мен и каза, защо? От какво се страхувате? Аз поех дълбоко въздух и казах, България се намира на кръстопъта между изтока и запада. И не искаме да ставаме жертва на апетитите от нито една страна. Затова смятаме, че в една колективна система за сигурност имаме най-много гаранции, за да защитим своята суверенност, своите национални интереси и своята независимост. Настъпи гробна тишина. След това ние се явихме на пресконференция и за изненада на всички, руският външен министър каза, Русия е твърдо против разширяването на НАТО, но ние уважаваме суверенното право на България да защитава своята национална сигурност. Трябва да ви кажа, че за времето си това беше революция. Давам си сметка, че беше направено като изявление от човек, който може да си позволи всичко. Вероятно, той беше видял всичко, нищо чудно и да беше направил всичко. Но това, че аз имах куража да му го кажа това нещо пред всички, без да се страхувам от последиците, му даде, как да кажа, породи в него желанието да направи някакъв жест. Няма да кажа, че след това небето падна върху мен и ми се случиха всички възможни неща, на които тази държава е способна. Но аз го давам като пример за това. И аз си говорих и с Манол Пайков по време на почивката. Трябва да се научим да назоваваме истината. Да казваме точните думи на точните хора в точния момент. Защото политическата коректност, а дипломацията всички мислят, че е политическа коректност, вече е демоде. Света се развива толкова бързо, че ние нямаме... Ето той каза за доброволческите инициативи. Ако се тръгне по регулярния път, се минават съгласователни процедури, пък той е бил против, пък он е бил против, пък той е запознавал други доставчици и така нататък. Същото нещо и с политиката, и с дипломацията. По-късно аз отидах в Турция посланник. И аз помолих моите колеги с цялото уважение към тях, независимо че аз бях посланника, да ми дадат контактите, които те имат, за да може да ги поканим на 3 март. Нещо повече, даже се говореше ми защо да правиме прием на 3 март, след като казва правителството и външно министерство ни отпуска 2000 долара, за какво по-напред. И аз казах, 3 март е празника на България, националния ден на България и точно тук
Вие ми казвате да не празнуваме 3 март. Това просто не мога да го приема. И какво се оказа? Че докато събираха хората, които те познават, те не познаваха почти никого. Което показва, че преди да научат всички онези теоретични неща, хората, които се занимават с дипломация, трябва да се научат да общуват. Трябва да се научат да излагат аргументите си, предимствата на страната си. Защото имам и друг случай, който ще ви кажа. Първото ми отиване в Брюксел, посланника ни в Брюксел по това време, ни покани заедно с министър-председателя, за да ни инструктира на следващия ден как да се държиме пред Европейската комисия. И след като изслушах всичките му съвети, аз му казах, няма да го споменавам по име, аз му казах, вижте какво, вие сте тук, за да защитавате българските национални интереси и да ми кажете какви са пътищата, по които трябва да мина, за да мога да бъда чута там, където трябва да бъда чута, а не да ми кажете какво Брюксел ще ми каже и съответно аз да се съобразя с тази ваша препоръка. А България трябва да има много повече самочувствие в контактите си със своите партньори. Много често говорим, даже си спомням, един път се прибирам с колата от Сандански и по пътя чувам шофьор на тир, който казва, ма защо ни спират събота и неделя да пътуваме по пътищата? Не стига, че ни спират в Европа, сега ще ни спират и в България. Тоест, ние не мислим по никакъв начин за себе си като част от една общност, а все едно са те и ние и те ни казват какво да правим, което въобще не е така. Европейският съюз е инструментариум, който ние трябва да използваме в своя полза, за да може да вдигнем стандарта на страната си, за да може да гарантираме справедливост и законност за хората. Защото недоверието в демокрацията се поражда не толкова поради ниските доходи, а поради усещането за липса на справедливост, на законност. И това е за мен Европа. Трябва да ви кажа, че след толкова много години човек започва да променя. Аз съм, може би не знам, не искам да го казвам, защото ще ви изглеждам много стара, но съм от много години в политиката и съм видяла почти всичко. Била съм и в дипломацията и аз често пъти се шегувам, че един единствен път съм била назначавана, всички останали пъти съм била избирана. И това е когато приех да отида посланник в Турция. Това беше един от най-интересните епизоди от живота ми, защото след като бях титуляр на Министерството, аз успях да вляза в дълбочина и да се запозная с дипломацията, която в отношенията ни с Турция е повече политика, отколкото дипломация, и да открия изключително интересни неща, които ние през годините не сме успели да използваме като възможности в контакта си с един от нашите съседи. През периода, в който бях в Турция, се случиха много интересни неща. Казвам го, защото буквално в неделя има нови парламентарни и президентски избори в Турция. Преди няколко дни бях в една медия и те ме попитаха какво е по-добре за България. Дали да спечели отново Ердоган или да спечели Народно-републиканската партия. И какво правителство искам в Турция? Аз казах, че аз искам стабилно правителство в България. Правителство с ясно очертани геополитически и стратегически приоритети и защитаващи интересите на българските граждани. Защото когато има стабилно правителство в България, няма значение кой ще бъде начало на турската държава. В крайна сметка това е въпрос на тяхната вътрешна политика. Аз мога да имам своите предпочитания, но ще ги спеста пред вас от гледна точка на това, за да ви кажа, че най-важното е ние да знаем къде сме, какво искаме, каква стратегия и какво искаме да постигнем. Това също е дипломация. И това също е умение на водене на преговори. И като ви казвам, че се промених много през годините от това, което аз разбирам по дипломация, ще ви дам един пример. Имах необичайния шанс преди години, мисля, че беше 2006 или 2005 година, да отида на един курс по водене на преговори в Харвард, популярно в момента място. Курсът се казваше умението да преговаряш. Един от
така, казусите, които ни бяха предоставени, беше строеж на ново пристанище на Средиземно море. Бяхме 6 човека с 6 индивидуални задачи и с една обща информация. Аз представлявах други пристанища. Имаше синдикати, имаше правителство, имаше партии, имаше банки, природни защитници. И в продължение на 6 часа ние водихме преговори. Аз като типична българка, разбира се, исках да спечеля на 100% амбициозно, което се оказа абсолютно невъзможно. И само желанието ми да спечеля на 100% стана причина да загубя. След което преподавателя, който беше, ни показа с математическа точност какво означава зона на общ интерес. Тоест при всички преговори има една допустима среда, в която всеки може да види своя интерес и която е гаранция за стабилност на развитието на онова, за което преговаряш. В случая, още го помня, беше 37%. Така че аз, която идвайки от България, исках да спечеля 100%, загубих 100%, а тези, които си даваха сметка, че няма как да спечелиш, игнорирайки интересите на абсолютно всички останали, успяха да се класират на по-предни места. Аз мисля, че не само в България, но юга е много труден по отношение на преговорите и дипломацията. Моя добър приятел Чавушоглу, външния министър на Турция, когато го попитах защо не направите коалиция след поредните избори, той каза: ма, Надежда, ние не правиме коалиции. Ние или печелиме, или губиме. Ми викам, и ние общо, взето така разсъждаваме, макар че някой път ни се налага. Не знам цивилизационна ли е тази разлика, емоционална ли, психологическа ли, но ние трябва да се научим да уважаваме различието и да търсим неща, които ни събират. Мислила съм си как такова нещо би могло да бъде постигнато на Балканите и си мисля, че Балканите биха могли да загърбат част от конфликтите си, защото Европа успя да ги загърби. Ако, както казват американците, повдигнеш целите на по-високо ниво. Защото не всеки има визия, но всеки има цел. Така че ти може да не си визионер, но горе-долу хората искат едно и също нещо. И когато успееш да формулираш правилно това нещо, което си иска, ще видиш, че в крайна сметка доскорошните ти противници могат да ти станат дори партньори или приятели. Всеки един от нас ще има своя интерес, но винаги ще има един общ интерес, който ще ни позволява да превърнем Балканите в едно спокойно и сигурно място за живот. И накрая, понеже виждам, че буквално ми остават секунди, ще ви кажа, че другото, че много е интересен казуса на успех. Защото когато човек постигне нещо в много ранен период от живота си, бремето на голямото постижение в началото на живота, след това се превръща в проблем. Човек се опитва несъзнателно да поддържа това високо ниво и от тук нататък. Така има министри, които не могат да излязат от ролята на министри, президенти, които не могат да излязат от ролята на президент. Но човек не е цял живот. Позицията не е това, което го определя. Това, което го определя, е човека, който е. И така постепенно ти се разделяш с неща, които не са ти важни. Примерно, не с къщата, а с желанието да имаш къща. Не с луксозните придобивки, а с желанието да имаш луксозни придобивки. Не с безкрайните си политически позиции, а с онези, които не те ползват. И ставаш много по-чист, много по-ясен като образ. И аз за себе си усещам след толкова години, че съм постигнала онова равновесие, което ми дава самочувствието да давам, а не да взимам. И аз изпитвам удоволствие от това да правя нещо за другите. Често пъти предпочитам да е анонимно, така че може би съм потенциален партньор на Манол, защото предпочитам хората дори да не знаят, че от мен, защото иначе благодарността по някакъв начин ме разцентрова и ме натоварва. Самия, ако ние като българи се научим да си помагаме, да бъдем по-солидарни помежду си, според мен ще станем и по-щастливи хора. Така че ви благодаря от все сърце. За мен беше удоволствие.